Здравейте на всички и в част 2 как да анимираме ще ви покажа как можете да направите бутон, който да пуска вашата анимация. Както ви показах в първото ми видео за анимациите, ви показах ето този много интересен бутон. Този бутон позволява на човекът, който стъпи върху него, да види самата анимация, която съм направил за геройчето. Нека сега само да ви покажа как може да се направи този бутон. Това видео ще бъде разделено на няколко части. Едната част, в която ще ви обяснявам как можете да сглобите бутона, в другата какви скриптове ви трябват за самия бутон. Последната част вече ще ви обяснявам малко по-такива неща, където трябва по принцип да знаете, ако искате да правите такива неща, като как да използвате Rig Builder. Нека само да ви покажа какво прави самият бутон. Ето, това прави бутона. По-точно този бутон прави това. Ако направя бутона за ето този човек, прави друга анимация. Нека сега да започваме да ви показвам за бутона, как можете да го направите. Аз вече имам един бутон и искам да направя за ето този човек един бутон. Само искам да видя каква му е анимацията. Добре. Искам да направя една анимация за ето този човек. Като вече имаме анимация. Ето. Така. Вече, щом знаем, че има анимация, винаги трябва да се проверява. Идваме на Home и си взимаме две части. Само тук искам да го направим. Тук това искам да го направим някакъв друг материал. Ето такъв. И си взимаме две части. Която едната ще бъде тази, където човека ще стъпва на нея, пък другата бъде основната част. Нека сега да ги ресайзнеме. Scale. Всичките са 6. Това тук сега го направим. Това тук сега го направим 5. Това е 5. Това е. То е 5. Ето готово. Вече имаме бутон. Нека сега само да му смениме цвета. Това го направим червено. Това ще го направим черно. И нека само да му смениме материала. Този на ето този, а пък на ето този ще го смениме на да го смениме на имаше един ръждясъл ресент. Ето. Сега, за да ги спреме от мърдане, трябва да ги хванем ето така. Да ги хванем, да ги селектнем всичките и да ги анкърне. Това означава, че те няма да се мърдат. Колкото и да ги бутнем. Ето, сега вече имаме два бутона, но ако обаче натиснем или го този бутон, няма да стане нищо. Ето, както виждате, не се отделят, а са едно единствено блокче. Как можем да го направим това, да активира ето този човек? Първо трябва да дойдем пред този бутон и да вземем вече от тук готовия скрипт. Ето. Това е готовия скрипт за бутона.
Можете и вие да си го копирате. Аз сега директно го копирам, защото не искам да се отнеме бай. Няма сега да пиша на ново код, а ние вече си го имаме готов. Къде трябва да го сложим? Намирате частта, която искате да когато се степи на нея се пусне скриптът. Натискате на нея, ето. Натискате на плюс и избирате скрипт. Това тук го триете и поставяте скрипт. Но сега има един огромен проблем. Когато самият бутон бива натиснат, ето този тук герой му се пуска анимацията. Това ще го поправим по един много лесен начин. Се избереме този и ще му смениме името на Рик 2. И сега влизаме в скрипта и трябва да променим името от Alex 123 на Рик 2. Ето, това тук вече си го има. На Рик 2. Ето. Сега, ето вече си имам. Но обаче това спусна същата анимация. Ето сега ще ви покажа. Имам. Вече ще се покаже на Рик 2 анимацията. Но обаче ще спусне абсолютно същата анимация като този. Защо? Сега ще ви обясня защо. Защото ето тези тук цифри казват коя анимация искаш да пуснеш. Ако сега го копирате и го поставите, спусна същата анимация. 100%. Как можете да изберете друга анимация? Ето сега ще ви обясня. Идвате на тест на Avatar по-точно. Отваряте с Animation Editor и трябва да го отворите така, че да се вижда ето това. Двете точки и публично Roblox. Сега смалявате го това и го сейвате. Трябва да копирате ето това тук, ID-то. Копирате ID-то, затваряте това. И сега вече можете да се дойдете в скрипта, това да го изтриете и да го поставите. Сега вече си имаме скрипт, който прави това нещо. Ето, погледайте сега. Видяхте ли? В зависимост, ако сте го направили, скриптът да е безкрайен, както е този тук човек. В зависимост както сте го направили, ако скрипта сега го направя ето така, ако го направя, сега в момента ако е така, го пусна за винаги, няма да спре никога. Пък като го направя е така, няма да спре по някое време. Ето сега можете да видите разликата. Не знам защо се получава така. Но пък ето, вече имаме анимация. Друго нещо, което искам да ви кажа. Запомнете, че ето тези тук двете неща трябва да ги смените. Това е името на аватара. Това е... Нека само да ви ги отбележа. Име. Това пак си работи, само скриптът е същия. Само че да ви го напиша. ID. Ето това само трябва да го запомните. Само че ето сега няма да се запази. Да. Ето име и ID. Те ги заменят. Можете да си копирате скриптът от тук. Също така се го добавя в описанието. Само че без името на човека и ето тези тук неща. Ако вече искате да разберете как можете да правите различни
неща като дървета, хора и NPC-та, където ви гонят, можете да проверите следващото ми видео, където ще го пусна някъде след 1-2 часа. И ако искате още такива подобни неща, харесайте и се абонирайте за канала. Чао и до нови срещи!